Таня Николова има малко дете на годинка. Предпочита дрехите от органичен памук, защото в семейството й са предразположени към алергии. Бащата на детенцето е така доста алергичен към общо взето към какво ли не. И по-голямата му сестра имала страхотен проблем още от родилното, поради което взехме доста сериозни мерки да предотвратим проявата на алергия. И по този начин стигнахме, разучавайки различните варианти, стигнахме до вариант на дрежки от органичен памук. Те са подходящи в нашия случай, конкретно заради това, че не са нито избелвани, нито боядисвани с каквито и да е багрила от една страна. От друга страна, самият органичен памук е отглеждан от нетретирани семена, самата му идея, както и от негенно модифицирани. И се предполага, че тази тъкан е минимално алергизираща на фона на всички останали. Избирахме памучни модели, които да са по-свободни, основно бели, макар че бялото също не е най-добрият вариант, тъй като са избелвани самите тъкани. Не смятам, че коства повече време или средства, тъй като в момента на пазара има много голям избор. И от дрежките, изобщо артикулите от органичен памук като цяло са доста по-скъпи, но това е така, защото повечето марки, които присъстват на българския пазар, не са български. Как да предпазим децата си от алергии, причинени от некачествени материали, причинени от техните дрехи? В момента е важно да подберем и екологично чисти материи, за да бъдат нашите деца и здрави и добре облечени. Да, какви са предимствата на дрежките от органичен памук, които напоследък набират популярност, ще разберем сега от Десислава Янкова, която е производител на бебешки дрежки. Доктор Евгений Крайселски, който е педиатър, ще ни каже за това какви са най-често срещаните алергии, провокирани от дрехи. И с нас, разбира се, нашето еко-момиче Яна Табакова, която самата очаква дете в най-скоро време. Предполагам, че вече е започнала със съвсем друг поглед да гледа. Почнах пазаруването. Да, като определено подбирам дрехи, които са от органичен памук, макар че понякога взимам и такива, които са от обикновен памук. Оказва се, че детската кожа на новородените е с някъде около 5 пъти по-тънка от нашата обикновена на възрастните. И заради това е много важно какви материи подбираме за нашите деца. Доктор Крайселски, за какво родителите понякога не си дават сметка, особено когато имат съвсем мънички бебета? Освен материята, която по принцип всички предпочитат памук, разбира се, и педиатрите препоръчваме памук, не си дават сметка първо какъв е памука, второ от каква материя са ципчета, копчета и различни други неща за закопчаване, които се ползват, защото това също е много голям проблем с алергията, т.е. металите, които се ползват, а именно хром и никел, са едни от много чести причинители на контактни алергии. И малко е тъжно да видиш едно малко бебе, на което просто се отпечатало, примерно, на гърдите или на самото копче. Да. Така че това е много важно. И последно, което е леко встрани от директната алергизация, това са различни панделки, украшения, висящи неща, които първо съдържат прах и второ вече създават риск от подглъщане. А вярно ли е, че все повече деца имат такъв тип алергични? Не само деца, за съжаление, и възрастни, но имаше проучвания на една британска асоциация, че около 2025 година процента на хората с някакъв тип алергия отива към 40, което е много високо. Не конкретно контактна, не конкретно тъкани, въпреки че има цяло понятие вече в алергологията текстилна алергия, която е точно във връзка с материите, които се ползват. Добре, каква е разликата сега между органичния памук и нормалния и защо има смисъл според вас да дадеш много повече пари, допускам, че е много по-скъпо, да дрежките на детето ти да са от органичен памук, отколкото от обикновен? Органичният памук е такъв памук, който самите семена не са геномодифицирани и след това се отглеждат на почва, която е пречистена и самите те не се отглеждат, не се използват пестициди при отглеждането му. Много любопитен и едновременно с това стряскащ е факта, че памуковите насаждения представляват 2,5% от насажденията на земята. В същото време за тяхната обработка се използват над 25% от пестицидите, използвани въобще.
Или искате да кажа, че по някакъв начин това остава и в крайния продукт? Ами... Всичката химия, през която неизбежно е да остава. Най-голям процент, естествено, всъщност пестицидите влияят върху хората, които отглеждат и обработват самия памук, докато той стигне до нас. Но, разбира се, дрежките от органичен памук може да се каже, че са по-пречистени. Това, което обаче ние като производители на текстил се опитваме да научим нашите клиенти, е да следват логиката, когато избират дрежки и да ползват дрежки от органичен памук, да следват логиката на ползването на такъв тип продукт. Тоест, в самата концепция на ползването на дрехи от органичен памук е те да бъдат пречистени от самите семена, след това до обработката и по целия път, докато дрехата стигне до нас, би трябвало тя да бъде колкото се може по-малко химично обработена. И като казвате да следват логиката, имате предвид какво те да направят самите? Затова най-простичко, например, най-простичките неща, които могат да се следват е това, когато купуваме такава дрежка, да избягваме тя да е обагрена в цветове. Макар че, естествено, боите, които се използват за производството на бебешки и детски текстил, са безвредни, но все пак това е химия. Така че най-нормално е, когато избираме дрежка от плат, който е отглеждан без пестициди, тази материя да е възможно най-малко обагрена, за да я няма тази химия. Чувал съм, че тези, които пускат и то от първо пране, това са най-вредните. Т.е. в тях има най-нискокачествени материали за обагряне. Ами това по-скоро зависи от начина, по който се багри една материя, така че това не е задължително да бъде по този начин. По-важно е да се знае, че боите, които се използват, не трябва да съдържат олово, азобагрила. Това обаче знаете производителите, които не винаги са съвестни. Как тук е въпросът и към двама ви, а и към Яна, как аз, потребителя, който отива да купи дреха за дъщеря си, мога да знам как става във Франция и в други държави. Там има едни специални етикети, има едни зелени стикери, които са част от тази кампания. Но в България не винаги успяваме дори дрехи, които струват доста скъпо за възможностите на българския потребител, да купим точната дреха, независимо, че някъде е упоменато, че тя е био, антиалергична и така нататък. Ами ето, аз точно за това съм донесла две дрежки. Едната е от органичен памук, а другата е от конвенционален памук. Няма да ми казвате коя е? Може да видите, че с просто око на практика... Не, има разлика. Значи има разлика. Деси, това е конвенционалния памук, нали? Да. И той е по-грубоват, макар и... това е доста уважаеми зрители, материята на неконвенционалния памук, на органичния и по-скъпия, е доста по-гладка повърхността, която показва и може да бъде един от реперите и начините, жокерите, да разберете, че няма измама. Не, че това е лошо. Но и обикновения памук има дрежки, които на пипане, поне моя опит сочи, са приблизително такива, така че не може да си сигурен. Всъщност важно е потребителите да знаят, че качеството на самата материя, това дали е органична или е от конвенционален памук, за самото качество оказват влияние много други фактори, като дебелината на нишката, самата сплитка. Тоест, колкото от по-тъничка нишка е направена една материя, толкова тя е по-финна и мека. Така че, след това, ако една материя е обагрена, тя става много по-твърда на пипане. Щампите влияят ли? Защото това също си химия. Има различни щампи, които купуваме. Много зависи как са направени. Има различна технология за багрене и за правене на някакъв тип щампи на материите. Така че най-важното е, независимо дали е обагрена или не, с какви бои е обагрена. Колко по-скъпи са тези дрежки? Това е въпрос, който сигурно съм си задават много зрители. Дрехите от органичен памук сравнение с... Ние пак, може би, като български производител и като така мислещи хора се опитваме да обясним логиката на по-високата цена на органичния памук. С колко е обаче тя? Точно това е. Според нас има една доза маркетинг в продажбата и позиционирането на дрежки от органичен памук. Факт е, ако струва 10 лева, примерно, вашето ще струва 15 или 25? Тъй като ние продаваме и дрехи от конвенционален памук. Сега, факт е, че една материя от органичен памук е 2 пъти по-скъпа. Като производство и като гледане. Не, като производство на материята.
След това обаче всичките разходи, свързани с производството на конкретната дреха, се запазват непроменени. Така че най-правилно би било от един и същи производител с еднаква характеристика на материята като качество, една дрежка от органичен памук да не е повече от 30% по-скъпа. А на практика как е? Ами, то не може да се каже еднозначно, тъй като има много посредници при... От една страна. От друга страна има различни марки, които позиционират продуктите си на различни ценови нива. Това вече е политика на съответната марка и на компанията. Разбрах. Искам да се обърна към вас, вече към края на нашия разговор, да обобщим. Докторе, какво ние, родителите, трябва да знаем и за какво да внимаваме, купувайки дрехи за нашите малки и пораснали деца? За предпочитане да е от органичен памук, за предпочитане, ако не всички дрехи, поне тези, които са близо до тялото. Това е много важно. И още едно, което също трябва да се каже, понякога дреха може да е от органичен памук с най-прекрасните багрила и въпреки това тя да дразни кожата на вашето дете. Защо? Това е индивидуална чувствителност. Има хора, които имат алергия от златни обици. Необяснимо е, но го има. Тоест, вземете една или две дрежки от даден производител, изпъкнете ги, разбира се, облечете ги на детето и вижте, ако му понасят, купувайте спокойно. Тоест, не всички. И второ, което е много важно, да се предпочитат наистина памук и то по-добре био, защото позволява изпиране на по-висока температура. Да, това го знам. Всичко, което е с ниски температура, не унищожава акарите. И ако може, още едно изплакване след това. След това. Специално във връзка с прането, ако ми позволите, едно изречение, само буквално. Няма смисъл да си купуват майките дрехи от органичен памук и след това да ги перат с конвенционален прах за пране. Той е създаден така, че да остава по дрехите. Затова това, което ние препоръчваме, е да се ползва натурален прах за пране, който се изплаква без остатък, защото, представете, си купувате дреха от органичен памук, давате повече пари за нея и още преди да сте облекли върху детето си и нанасяте един слой химия и напълно се обезмисля изобщо целия процес. Това е важен съвет. Уважаеми родители, освен че купувате дрехи от биопамук или от органичен памук, внимавайте с праха за пране. Той също не трябва да бъде конвенционален, за да не вкарваме химия в дрехите на нашите деца. Много ви благодарим. Това е разговор с продължение. Яна, очакваме те с нетърпение с следващите ти... Другия вторник с следващата